Здравейте, потребители на Vbox 7, аз съм Наско 98 и това е 20 епизод на Minecraft уроци. Аз пък Minecraft, се го бъркам уроци и днес мисля да ви покажа как да се направите, ами по-точно, как да сложите тема в Facebook. Така, ето тази като моята. Така, за начало... Чайте, че аз забрах къде беше. Абе, пишете Social Fixer в Google, че забрах къде беше. Опа. Арбе. Така, ето. Така. Това е. Това ще е сайтчето. Сам да видя. Дали това? Да, това е. И ето, ще се изберете браузър, аз съм спросила. Така, това ви излиза, цъкате разрешаване. Чакайте малко. Тъй. Инсталиране сега. Рестартиране сега. Така, това трябва да се рестартира. И ето готово. Кликате. И тук виждате колко опции виждат. Отивате на Social Fixer Options. После отивате на тем. И ето. Ето виждате най-различни теми. Много готини. Така, аз може би тъй ще се поставя. Така, цъкате сейф. Добре, и готово. Виждате, така става. Да. И да, това ще е за този урок. Надявам се да ви е харесало. Се рестартирах лета, за жалост, обаче клипа ми беше на 100% и съм махнат. Така. И да, това ще е за този епизод. Надявам се да ви е харесало. И да, чао. Па. I'm not gonna lie.